Скъпи съратници, братя българи, едно време с предателите са се разправили много просто. Куршум и толкова. Така казваше Левски. Добрите стари времена, истински времена, мъжки времена. За съжаление, днес не са такива. За съжаление, днес се управляват такива, за които не можеш да кажеш дали са мъже, жени или хермафродити, както каза гениалния Ботев. За съжаление, днес медиите в България провъзгласяват предателите за герои, хомосексуалистите за мъже, интелектуални лидери и всички тези, на които трябва да се изплюеш, за такива, които трябва да тачиш. Обърната е представата за това, кое е ценно, за това, кое е долно и подло. Но ние знаем, защото има нещо по-силно от парите и властта. И то се нарича духа, енергията, душата на България, която ни обединява всички нас. И аз я усещам сега. Вашата енергия е обща енергия, с която ние ще преодолеем ударите, предателствата, подлостта и всичко това, което могат да измислят само ниски, долнопробни същества. Те не могат повече. Това им е върха. Ние можем повече. Ние можем да ги прескочим като изпражнение на пътя и да продължим напред, защото знаем, че носим истината в себе си, защото знаем, че нашето дело е право дело. Скъпи съратници, брати и сестри българи, днес е слънчев ден и Бог е с нас, защото празнуваме освобождението на България от турски гнет, от геноцид, от опит да бъде заличена българската народност, опит, за който ние и единствено ние в парламента и извън парламента искаме да се признае геноцида над българите по време на Османската империя. В парламента обаче мнозинството се състои от национални нихилисти, гербери и техните сателити в момента, тези, които се продадоха. Те не искат да гласуват това решение. Тук е необходим обществен натиск. Тук е необходимо всяка медия, всеки, който се чувства българин, да въздейства, да им казва където ги срещне, където дават пресконференции, където някъде ги видите в публичното пространство, да им кажете, че това е техен дълг, да гласуват проекто решението на Атака, да се признае 17 май за ден на геноцида над българите по време на османското робство. Избиваните българи, потурчваните българи, кръвния данък. Всичко това е един геноцид, който мачкаше българската народност и българския генофонд векове наред. Ние няма да сме хора, ако не го признаем. И аз се питам, какви хора са тези от ГЕРБ, които натискат копченцето въздържал се? Срам и позор! От какво се въздържаш, господин Борисов, госпожо Фидосова, Велчев, Цачева и всички вие? От какво се въздържате? Да се наречете българини? Да признаете кървата история на своя народ ли? Да се поклоните пред християнските мъченици на своя народ ли? Да признаете, че са били избивани хиляди българи през тези векове и днес нацията ни ще да бъде няколко десетки милиона да наброява, ако не беше този геноцид. Това и се въздържате да признаете. Срам и позор за тези уж народни представители от ГЕРБ, които се въздържат да решат да натиснат копчето за. Срам и позор. Ние ще внасяме пак това предложение и ще очакваме от тях да заговори нещо съвестта им, нещо българско в тях да заговори и да вземат правилното решение. Това е смисъла. Когато някой ме пита, добре, какво правите там в парламента? Това правим. Показваме им пътя. Караме ги да се чувстват неудобно за това, че предават националните интереси. Ако не сме ние,
ако не Атака, кой ще им го каже? Те живеят в един затворен свят. Те живеят в един изолиран свят и вече дори се изолират и от медиите, които са им неудобни. Пускат само удобните. Те се изолират от вас, от българския народ. Не искат да разговарят с него. Ходят с охрани, с джипове и са недостъпни до народа. Министър-председателя на България не може да го срещнете така, както аз се разхождам всеки ден по улиците и десетки хора идват да ми стиснат ръка и да ми кажат нещо. Не могат да стигнат до него. Не могат да стигнат до Цачева, до президента. Няма как. Тези хора не живеят с болките на своя народ. Затова е нужна Атака. Затова колкото и предатели да има хора, които стоят здраво. Има хора, които ще ги срещат и ще им кажат в лицето: вие извършихте грешка. Така както вчера им казах от парламентарната трибуна. Вие направихте грешка, че подписахте Европакта без никаква критика, без никакво опониране, без никаква защита на националния интерес. Вчера в Брюксел министър-председателя Борисов го подписа с две ръце. Защо? Кому е необходимо? Ние се лишаваме от национален суверенитет. Ние вече сме длъжни всеки един годишен бюджет да го представяме в Брюксел и ако там го одобри брюкселският чиновник, той тогава да влезе тук и да бъде изпълняван. За какво е правителството тогава? За какво е националният парламент тогава? За какво са изборите? Има ли демокрация тогава? Не! Това им го казвам в очите, така както им казах в очите. Вземете се в ръце. Още 2010 година. Знам, много от вас ще кажат: Атака даваше подкрепа на ГЕРБ. Да, ГЕРБ заяви намерение да спазва националните интереси. Как можеш да разбереш, че те ще изкриват пътя? Ние им дадохме шанс, но когато видяхме, че не го правят, посочихме истината, казахме истината и веднага получихме удар. Така е. Когато водиш битка, получаваш удари. Аз не се плаша от това. Аз не се жаля от това. Никога няма ме чуете да се ожаля. Защо ме бият сега? Защото съм в битка. Когато си в битка, получаваш удари. И ти нанасяш удари. Ние сме в битка за България, скъпи приятели, скъпи съратници, вие го знаете всеки ден, всеки час. В тази битка нашата функция на тези, които сме тук в Народното събрание, е да не изкривяваме принципа на българизма и да не предаваме гласовете на избирателите, така както ги предадоха тези предатели, които моите колеги ги посочиха преди малко. Аз няма да им повтарям имената. Тези имена вече са покрити със срам и те изтичат в канализацията на историята. Аз ще говоря за това, което предстои да направим. Аз ще говоря за това, което ние трябва да дадем като тласък на България. И то е един нов модел на управление. Защото този модел, колониалният модел, се провали. Глобализма се провали. Неолиберализма се провали. Световната финансова криза показа ясно, че този модел на капитализъм, аз го наричам турбокапитализъм, който беше наложен от 80-те години, се провали. Пазарният фундаментализъм, който беше наложен от САЩ и се прилагаше и в Европа, доказа своята несъстоятелност. В резултат на този пазарен фундаментализъм в България бяха приватизирани всички икономически активи, всички мощности, които работеха и даваха поминък, даваха продукт. Те бяха декапитализирани, те бяха разорени и приватизирани за жълти стотинки. Днес такива, които оформят световната икономическа мисъл, световни икономисти, признават, че това е било грешка. Грешка отново на наш гърб. Грешка отново на гърба на изстрадалия български народ. Ние не искаме повече да понасяме на гърба си грешките или по-точно експериментите, които искат световните олигарси да прилагат върху България. Защото, уважаеми братя и сестри българи, каква е разликата от 1878 година, когато
така наречените велики сили, аз ги наричам подли и двулики сили, нарязаха България като баница на 5 парчета. На едно от тях дадоха 100 голи автономия, на другите дадоха отново нова фаза на робството. Кои бяха тези, които го направиха? Кои бяха тези, които на практика провалиха, анулираха резултата от руско-турската освободителна война? Резултата от усилията и жертвите на Русия, която първа каза: ние трябва да освободим нашите братя християни. Защото днес има много спекулации. Има най-различни папагали, политолози и тълкователи, които казват, че Русия няма никакъв принос за освобождението на България. Ние сме български националисти, но ние знаем на кого да отдадем благодарност и кого да посочим като враг и рушител на България. На Русия винаги ще имаме чувство за благодарност, защото когато обявява войната на 24 април 1877 година, император на Русия, цар освободител Александър II казва: християните на Балканите са под гнет, ние отиваме да ги освободим. Главнокомандващия на руската армия, великият княз Николай, казва в своето обращение към войската: офицери, унтер-офицери и солдати на армията, на която аз съм водач, ние ратуваме не за победа, а да защитаваме нашите християнски братя, да защитаваме християнската вяра. Търпението ни се изчерпа. Ние имаме царската дума и тя е последна. Войната е обявена. Напред нашата кауза е свята. С нами Бог. Това са думите, с които главнокомандващия на православната руска армия е казал напред за освобождението на християнските братя. Не за завоюването на нови земи, а за освобождението на християните. Исторически велики думи на една велика нация, която отива да освободи друга велика православна нация. Ние това не трябва да го изкривяваме и вечно да отдаваме своята почит на руската корона, на руското православие, което каза: християнската вяра трябва да бъде защитавана с бой, с война, с кръв. Защото иначе мюсулманина, агарянина ще затрие всички християни. Какво правиха тогава така наречените велики сили? Какво правиха тези, които бяха дядовци, прадядовци на днешните Барозо, Ромпой, Саркози и Меркел? Какво правиха те? Англия, Великобритания, Австро-Унгария, Германия, Франция. Ами те даваха своята помощ на Турция. Те защитаваха Османската империя. Те заплашваха Русия, че ако влезе в Цариград, ще срещне английски войски. Те искаха целостта на Турция и добавят